Вулканите са едни от най-безпощадните природни явления на Земята. Ако паднеш във вулкан, няма да има никаква драма, просто няма да има и следа от теб. И тук идва логичния въпрос. Щом могат да унищожават всичко, защо всъщност не си хвърляме боклука там? Звучи като перфектно решение, нали така? Само че реалността е съвсем друга. Само в САЩ се генерират около 254 милиона тона боклук годишно. В България общото количество отпадъци стига 94 милиона тона, но това включва индустрията. Реално нашият битов боклук е около 3 милиона тона годишно. Това прави приблизително 490 кг боклук на човек на година. За да си го представиш, все едно всеки човек изхвърля по една крава боклук всяка година. А сега си представи всички тези крави да ги изхвърлим във вулкана. Първият проблем с изхвърлянето на боклуците ни във вулкани всъщност е това, че те не са навсякъде. В света има около 1500 активни такива, но повечето са далеч от хората. Само транспортирането ще ни струва много пари. Вторият проблем всъщност е, че не всеки вулкан става. Трябват ни така наречените щитови вулкани. По-спокойни, с лава, която се движи бавно, но те са изключително голяма рядкост. Много по-често ще попаднем на стратовулкани. Това са онези, които правят голямо бум. И точно там няма как да изхвърлиш боклука си спокойно. Дори да намериш подходящ вулкан, стигането до кратера е кошмар. Отровни газове, пръски лава, летящи камъни. И най-лошото едва предстои. Когато хвърлиш нещо студено в лавата, тя реагира мигновенно. През 2002 година хвърлят 30 кг боклук във вулкан и става огромна експлозия. Сега си представи не 30 кг, а милиони тонове. Само паднали камъни във вулкан в Хавай са изстрелвали лава на 85 метра височина. Тоест, вместо да решим проблема, можем да направим още по-голям такъв. И дори да приемам, че всичко ще мине добре, идва друг проблем, а именно замърсяването. Горенето на боклук във вулкан няма филтри. Ще излизат токсични газове директно в атмосферата. Освен това, не всичко изгаря напълно. Част от отпадъците може да се върнат обратно при изригване и да замърсят околността. А ако говорим за опасни отпадъци, като ядрените например, става още по-сериозно. И накрая, транспортът. Камиони, кораби, логистика. Всичко това ще увеличи въглеродния отпечатък още повече. И така, идеята да хвърляме боклук във вулкан звучи яко, но реално е една от най-лошите възможни идеи някога. Ако ще горим отпадъци, по-добре да го правим контролирано и да използваме енергията. Ами защо пък да не изстреляме всичкия този боклук в космоса? Всъщност, това вече може би е тема за друг клип. Бихте ли желали да видите такъв? Ако ти беше интересно, харесай видеото, абонирай се за канала и натисни 3 пъти хайп бутона. Сподели го с приятел и ми напиши в коментар, ти би ли пробвал да изхвърлиш боклука си във вулкан?